да ви покажа интересна декорация, която може да си направите? Ами добре, ще ви покажа с блуминг базата на Dark. Ето, показвам ви как ще го направя. Мисля, че тази декорация е много подходяща за хора, които обичат да имат някаква декорация на ногата или просто така някаква закачка, да не е просто изчистен маникюр. Тук слагам леко сребристо. Това се разбира се някакъв примерен вариант. Затова ви показвам по този начин. Тук си слагам бяло и в момента ви показвам как след като нанесем блуминг базата, така, преди да я полимеризираме, вземаме с точкатора и нанасяме, слагам ги произволно тук от тази страна. Може да се направи навсякъде другаде, може на целия нокът, може да е без сребристото. И виждате колко бързо се разлива по самия нокът. Ето и декорацията. Мисля, че си доста стилно. Както ви казах, може да се направи във всякакъв вариант. Бихте ли си направили такъв тип декорация?